Summertime sadness. I just wanted you to know, but baby, you're the best. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know, but baby, you're the best. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that maybe you're the best. I've got that summertime, summertime sadness. Such a summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Стана честина до този ден днес. Искам да направя всеки един от вас съпричастен
на това, което ние мислим, чувстваме и от това дата да намерем да правим с този автомобил. След това ще продължим да сподобим с проекта, който основно искам да привлечем ваше внимание за България. Аз от малък се занимавам с картинг спорт. Тук съм подготвил един малък слайд, който ще покажа. Това е от 1983 година. Виждате всички нивото на картинга тогава. Любовта към моторните спорти ми е наливала чувала кръвта. Предполагам, повече това знае, че това е семейна традиция при нас. Оттам нататък дълго време се занимавах само с бизнес. При 5 години реших, че съм бъдат няколко пъти, че стартирам едно картинг с дизайн. Отидох, купих си един картинг, той се оказа неподходящ. След това ход си маршировал, който нека е тук, ми продаде неговия стар. Започнах да карам малко по малко, след това едно BMW, което повечето от хората тук знаят, съвсем на майтап за реклама на нашето дилърство, което имаме в Русе. Купих една стара ентетица, казвам етап, първата година станах открити в шампионата. След това, естествено, като било по картинг, изобщо лесно го не го договаряваше, беше много тежък отпред, трудно заливаше и така нататък. На следващата година направих много промени. По него на третата година направихме силуетен автомобил, който външно беше BMW, а вътре беше много подобен на този, който който представяме днес в момента. Повечето от вас знаят, че има и такива посилена ки, такива шампионати. Причината, поради която снимах до там, беше, че аз търсих за себе си автомобил, който искам да купя, който като седна, наистина се чувствам като в карто. Така, повечето от вас се сядат в карто, да знаете какво усещането, ще ме извинявате, че постоянно да поставя на първо място, но за мен, както и за всички радетели на моторните спортове, смятам, че няма да е нещо, както за основата на всеки един добър автомобилен пилот. Не намирате се в положение с някакво Porsche, BMW, след това знаете ли всички, че закупих и автомобил от Англия, приводен с такива състезания. Не намерих такъв автомобил в пазарната ниша до цената, която е допустима за мен като един бизнесмен да изхарча. И реших, че мога да се пробвам да направя такъв автомобил, който не само на мен да е пригоден за ползване, а да може да се ползва и от останали също така хора, които са срещнали подобен проблем като мен. Така започна историята. Започнах да обикалям по панели, по представения, по други в Англия. Съвсем случайно срещнах Фил Мац, който е тук сред нас, на един панел, запознахме се, говорихме накратко, след това срещнах още веднъж, аз му представих на бързо моят проект. Естествено, вече бяхме мега задания, бяхме направили някакви първоначални проекти. На фона на това, което имахме като опит с БНВ, състезанията в България, пак искам да кажа, за мен състезанията в България много ми помогнаха, защото поставиха една основа, на която ние стъпахме и продължихме напред. Фил на третата минута каза: окей, аз съм с тебе, давай да действаме каквото можем. Искам да го дам накратко две думи да кажи за това, което ние направихме по-нататък. Фил, да правите. Thank you.
And I take my hat off to Russell and his team. И аз подавах така Росен. They've done a wonderful job and the visions are outside the city. They are excellent cars and they are built to your most best quality specifications. The SIN project is designed for quality and safety. The car's price is excellent, but the quality and the safety aspect of profile cars such as supercars are 100%, and that's what it must be. When you drive these cars, you will realize why. Когато караш тези коли, знаеш защо също трябва да бъде така. It's top quality and again, well done. Thank you very much. Това, което ти пропусна да кажа, аз много се вълнувам. Ще ме извините за което. Това, което Фил пропусна да каже, е, че благодарение на него след няколко месеца борба, по-точно бяха 7-8 месеца, ние успяхме да хомологираме шестителна състезателния автомобил, който проектирахме за пръв път. Така на снимката виждате един от най-първишните дизайни, който бяхме измислили с нашите дизайнери, след това ще разкажа за него. Благодарение на него ние успяхме да стъпим една стъпка напред. Всички автомобилни състезатели в България знаят колко е трудно да си узаконят автомобилите, те да бъдат хомологирани с изискванията на FIA и така нататък. Фил работи 20 години в този бизнес, подава, конструира и подпомага създаването на такива шасита и конструкции. Така че цяло него беше заслугата да успеем за такъв кратък срок да се сборим с MSA и с FIA да хомологираме нашето шаси, което е 95% абсолютно същото, както в уличния автомобил. Така че това, което той каза, е наша основна цел. Опита, знанието, сигурността, която има в състезателните автомобили, да бъде принесена в уличния автомобил, който да бъде много близко копие, основно по идея за сигурност, стабилност, представяне на пътя. Оттам нататък нещата се развиха последния начин с първия автомобил, който първия дизайн, който виждате тук, бяхме го направили с нашите дизайнери. Дойде един наш клиент от сервиза, който е доста екстравагантен и има фирма за производство на оборудване за дискотеки. Работи цял свят естествено и признат. Погледна този дизайн и каза: Росен, ти си направил нещо супер отличително и безинтересно. Аз никога не си тук от тази кола, но се водих единствено и само от стандарта на аеродинамиката. Знаете всички визията на всички AMS автомобили в щатите, съответно тази стандарта на аеродинамиката. И наистина не си помислих, но следващото ден реших, че е прав. Той каза, аз искам да бъде нещо екстравагантно, което да не прилича на нищо останало, което аз като го видя да кажа, вау, искам да бъде автомобил. И тогава дадох се на воля на нашите фантазии, загърбихме малко правилата на аеродинамиката и изискванията, които нашите английски партньори поставиха. И резултата, който виждате на улицата, е следствие на този първи дизайн, който ни направихме. Участвахме 2013 година, първи автосмок в Бирмингам. Интересно тук беше, че аз обходих всички фирми, които естествено, понеже работя в Германия много време, които могат да правят съответно форми и клопи за такъв тип автомобили, произвеждани от композитни материали. Цените са доста сериозни, така поставят една доста висока летва. И аз прецених, че вместо да давам и няколко стотни хиляди за машина, която може да направи тези форми,
Искам да се пробвам да се направи собствена машина, за да си ги изрежем сами в България и след това да бъдем абсолютно гъркави, както и сега сме, не може всичко да го променим в движение. Цяло лято на 2012 занимавах с проекта на тази машина, която тръгна в началото на декември с много трудности. Планира беше платен, проектиран, Фил беше организирал абсолютно всичко. Ние трябваше да представим нещо в това панаир. И с месеци, седмица, денонощна работа успехме да направим този автомобил, който подчертавам беше в движение. Нали? И имаше страшно много недостатъци, но страшно много ми помогна, защото ние представихме нашата концепция. Чухме мнението на страшно много хора от страната, където моторните спортове са родени, всички знаете, в Англия. И най-важното, което е срещнахме тогава Фред, който няма да забравя никога. Дойде нашия щанд и каза, вижте, Росен, не се познаваме, много хора съм виждал, които идват, минават, показват нещо и заминават. Ако искаш този автомобил да бъде предгонен за състезания, трябва да направиш това и това, изпреди ми около 10 неща. Аз казах, изчакай малко само да се взема химикал, записах абсолютно всичко. И след като се върнем в България, анализирахме неговите препоръки, защото той беше единствен човек с такъв опит в този спорт, който ги дей съвсем така откровено. Искаше да ми помогне за развитието на автомобила. Правилно запретнахме ръкави и преправихме абсолютно целият автомобил за няколко месеца. Говорим за промяна на тръбната конструкция, удължаване на място за краката, слагане на централен резерват за седалките, централни гайки на състезателния автомобил, промяна на баланса, настройка на много неща, които бяхте така подминали или поставили за по-нататъчен етап, с него мнение. И съответно изработихме по възможно най-бързия начин един нов уличен автомобил, който това се казва от Автоспорт. Това е нашия сертификат и регистрация на нашите шаси. Тук виждате следващата вариация на този автомобил, която представихме на най-големия, вече мога да кажа сигурно, че това е най-големия фестивал в света. Събирания за спортни, състезателни и рейнси маняци. Казва се Бутово, предполагам, че повече това да познаваш в Англия. Пак благодарение на Фил, аз изобщо не бях чула за този фестивал, нали какво е това. Фил каза, трябва да има Бутово. Тя се към да нативаме. Ами ще ни трябва да поканят, ние направим една среща. Ами добре, отидохме, те много харесаха проекта, нали, ни обещахме, че ще работим с тях. Естествено, те ни поканиха и ние се озовахме в Мишелин топ 41, който са в половина от класа на Пагани, Кьонисек, ще ни покажат по-нататък от тази година и бях леко шокиран, защото нали, така, не смятах, че място не е точно там през в този момент, но хората много ми харесаха проекта, автомобил се движеше, карахме, даваше сравнително добри резултати. И съответно това пак се съм прекутало. Съответно, след като се върнахме от там през лято на 2013, решихме, че трябва да обърнем внимание на състезателния автомобил, защото нещо основно, което в автомобилна пришло да кажа, че за мен фирма за производство на такива автомобили, която няма опит в състезанията и не прилага техниката с състезателните автомобили ежедневно, т.е. не усъвършенства автомобила чрез състезания, както сме така благодарение на Джон, като наш приятел и нашето мото From Racing to the Road, което означава състезанието към пътя. Аз смятам, че без този момент със състезанието, което се надявам благодарение на и на благодаря да продължим в бъдеще да развиваме във всякакви видове формати и шампионати, уличният автомобил не може да бъде достатъчно добър. Ще ви обясня накратко защо. Направихме автомобил, както казах, по препоръките напред. Изобщо не знаех дали ще го видя отново и така нататък. Не знаех, че той поддържа шампиона в този клас, който започнахме да караме този шампионат, че тика в Англия. Отидохме на първото състезание на Силверстоун, първата сесия. Един пилот на Ферари ми удари. Съответно колата беше с нормално качване. Веднага взехме от уличния автомобил носачи и шинки да преправихме колата. Англичаните от фирма на Борг Астон Мартин бяха в съседния бокс до нас и просто бяха така облегнати и нагледаха какво правим ли и дали ще успеем и да се справим. На следващата сесия ме удари пък някакъв друг автомобил, този шампионат, който Валдо след като
като гледа последното състезание, каза, че според него не трябва да караме там. Аз мисля, че напротив, точно там мястото е много конкурентен, с страшно много спортна злоба, с много агресия в пилотите, които се борят за по-предна позиция. И с всяко състезание някой нещо не удриш и ние виждахме за какво става дума, слагахме стана автомобила, веднага приправихме за следващото състезание, следващата сесия е възможно най-бързо автомобила. И така на първо състезание в Силверстоун постигнахме на последния ден 9-та позиция от 30 няколко автомобила, на решетка 36 мисля часа, което мен много ме мотивира. Най-вече, което срещна Фред, първо искам да ви благодаря, As you've already realised, I met Rosanna at the Autosport show in England. Not really taking it too seriously, but I've made and met quite a lot of people that are doing similar projects and all was failed. Както Розен каза, аз срещнах Розен на шоуто в Автоспорт в Бирмингам и директно му казах, че съм виждал много такива проекти, които показват нещо наистина интересно, след това нали фалира. The next time I met Розен was at Silverstone. That's when I realized that Розен Sim Cars are serious about this project. Следващият път аз сега Росен от Юбъртон и наистина добавя разбрах, че си Росен е един сериозен проект, който ми харесва. We then spoke again and we basically we were talking about making the car. He said, what do you see? There's anything wrong with the car? He's a very constructive guy. And he wanted to know if there was anything we could change on the car to make it quicker and make it better. Да ме е малко трудно предполагам, повече да се разбират английския. Той казва, че ние водихме много разговори, основно темата е какво трябва да променим автомобил, да направим по-добър, по-бърз. After looking at the car and watching it, I realized that needed suspension and chassis redesigning. Розен invited me over to Bulgaria. След като аз погледах основно шасито, забелязах, че това трябва да се препарира основно и след това Росен ме покани в България. Which he set me to work with his head designer, Simeon. Simeon and I sat there for a week, redesigning the chassis, suspension and making the car as good as we possibly could. И това, което аз искам да добавя думите на Фред, е неговият опит, защото той се занимавал над 20 години с подобни автомобили. Последните 7-8 с автомобилите Мостер, които са подобни като конструкция. И използвайки опита на Фил с материали, които са съвсем нови и повечето отборни да използват, било поради цена, било поради различни знания. Ние успяхме да постигнем един съвсем нов автомобил. Sure enough, Розен and his team produced the chassis and a new car. We took it to the track and tested the car. With a bit of fine tuning, the car was excellent and soon realized the potential of the car. So next season we are hoping for След като поставихме автомобила на писта в реални условия, със съвсем малки настройки, ние веднага разбрахме, че автомобилът има много голям потенциал. И също така разбрахме, че следващата година ще бъде много добре представени. I would just like to say that Tracksport are very excited to be involved in this project with Розен and Sim Cars. So we hope for all of this work to continue for many years to come. So thank you very much. Това, което искам да кажа последно е, че Tracksport, това е филмата на Фред, и аз съм много щастлив, че имам възможност да работим заедно в този проект и се надяваме това да остане и да бъдем заедно за много години за напред. Благодаря ви много и аз много се благодаря. И все.
следващата цел, която си поставихме, е да се научим да правим композитни материали, защото тези нови автомобили, които конструирахме с Фред, изискваха леки карбонови панели, които нямат нищо общо с полиестерните панели, които използвахме преди това. Това беше също едно страхотно голямо предизвикателство. Първо обиколи в България всеки, който се е занимавал с такива неща. Хората не са много, но все пак получих доста така познания и сапорт. Благодаря за което на всички, които ни помогнаха на първоначалния етап. Но естествено, основната помощ дойде от Траксспорт. Фред доведе неговият специалист по карбони, който се казва Греем, който стоя 10 седмици с мен и с моя екип и така ме доведе от основите на това производство. Естествено, не беше лесно, в момента не е лесно. Карбоновото производство е страшно капризно. Тук показваме развитието на автомобила след това. Но с един карбонов детайл ние печелим в някои случаи до 5 до 10 пъти подобряване на теглото срещу много голяма здравина. Без да искаме, направихме така няколко краш-теста вече на автомобила, който показва наистина, че изчисленията, които сме правили предварително, материалите, които използваме, са много издържливи в тази посока. Искам да се хвана с това, защото не е много приятно. Следваща стъпка след това беше с усъвършенстването на двигателите за ръчния автомобил. Фред каза, двигателите са мой проблем, аз се занимавам с това нещо, аз имам двигатели, които са добри за този автомобил. Ние използваме двигатели Chevrolet, базовия вариант, външния вариант се казва LS3, за състезателния LS7, но това е само блока, който ние използваме. Оттам нататък всичко се доставя от специални фирми в щатите, които произвеждат точно за състезателни цели всеки един детайл. Използвахме едно състезание двигателите напред и се оказа, че всъщност той също е бил заподелен в неправилен подбор на части, недобър ремонт и така нататък. И както сами знаете, аз обикалям изтържа покрай двигателите нещо, нали, изгубявам, почнем с младите на баща ми и така нататък. И това за мен изглежда не толкова сложно, плюс това имам и квалифициран персонал, който е обучен по най-новите технологии и методи за ремонт на BMW. Искам да кажа да благодаря на всички колеги от BMW Русекар, които много ми помагат и основно на Петър, който е тук на снимката. Той по инициативата напусна отговора на BMW и каза, аз идвам при вас и ще се занимавам само с това. Всички знаете, че ако нещо се прави внимателно и се пита да се нещо от новото семейство, много се е добре до мен. За трудните моменти, които аз прекарвам на работа, не с нашия син и моя дъщеря, да благодаря на всички колеги, на целия екип, специално на спортния ни отдел на Синкарс Теодор, без който нямаше изобщо да стигнем от тук. Повечето карти на дядите го познават след това на Петър, на Симеон. Нури и всички останали, които ние сме около 20 човека, които тази нощ пак, както сами знаете последния момент, работиха до късни часове. Пак казвам, ние сме един екип много мотивиран, благодарение на Фред, който ме направлява в правилната посока и на Фил. Ние успяхме да направим този шорткът, т.е. да направим автомобила за по-малко от 2 години, толкова добър. Предполагам, че повече от вас това трудно се го представят, но имаме много кадри в нашия сайт, както казах и Влада е предателка за това, той ще ви каже също аз, пак казвам и вярвам, че автомобилът ще стане толкова добър. Но успях да се спомня за това кратко време. Благодаря на всички и се надявам да продължаем напред да работим съвместно и с тук нататък и с всички вас, да направим популярно това, което Владо предложи и иска да направим предостояние на всички вас. Тук нататък искам да благодаря още веднъж, ще задам думата той да продължи. Благодаря. Че отделихте времето си да чуете за нашия проект. Да благодаря на Роза и на целия негов екип за това, че
имаме шанса отново да видим български състезателен автомобил по състезателните трасета на Европа. Връщам се на 67-ма година, когато присъстващият тук Илия Чубеков с български автомобил при първото си състезание стана балкански шампион. Хубаво е, когато има върху какво да стъпиш и как да го наградиш. Кое е първото? Кокошките или яйцето? Всички много пъти сме чували този въпрос. За съжаление, аз днеска разбрах, че май не съм много прав, но съм убеден, че при нас първо е спорта. При нас първо е спорта и после цивилни автомобили. Минавам в състезателно пенте представянето си, защото знам, че вашата тръпка е вънка и ги чака и ги обръзва да слушате приказки, така се постара много бързо да ги обръзва. Първо беше състезателният син, тръпката на бащата на Росер, неговата състезателна тръпка и тогава се роди вече и автомобила, който днес ще видите всички. Така че всички, които сме спортните хора, сме убедени, че спорта води началото. Защо избрахме GT4? Три основни показателя, които регламента е поставил в този шампионат, са равни – мощност, тегло и гуми. Тоест, в този шампионат организаторът дава шанс на пилотите да се изправят, поставяйки такива условия. Шампионът е сравнително нов, макар че от 2007 година е започнал като европейски серии, но и това миналата година беше вече като шампионат, като година е европейски шампионат GT4. Най-ниска цена за участниците, с най-много възможности за реклама и търсене на спонсори. Знаете, автомобилният спорт без рекламата и спонсорите няма как да съществува. Ориентиране в две категории, профи и аматьори, джентълмен клас, така че всеки от вас, без да се притеснява на колко години е, има ли тръпка, би могъл да взема участие в този шампионат. Кои марки взеха участие за тази година? Виждате ги. Ако искате, мога да ви изборя. Porsche, BMW, което стане шампион с холандски отбор. И индивидуално и духовно. Aston Martin, Jimeta, Chevrolet, Camaro и сигурно изпускам някой, но ще имаме възможност да и научим по-нататък от тях. Къде изоставаме или по-точно в какво изоставаме в началото? Безспорно имаме липса на достатъчен опит в пистовите състезания на целия екип. Не случайно се опираме на Фред и Фил, нашите английски приятели, да споделим такива опити. Знаете, че преди всичко аз съм рали специалист, но му успокоявам и съвта, че всички големи отбори автомобилни, когато имаха шанса рали специалисти да ги управляват, те постигнаха най-добрите си успехи. Дори във формула едно. Липса на истинска автомобилна писка в България за подготовка, тестове и състезания. Екипът ни трябва да бъде сформиран за много кратко време. Тоест, ние трябва да заложим наистина на това, което ни подсказват сърцата и дали ще се хванем заедно и с ентусиазъм да го правим или да се отказваме докато не сме тръгнали. GT4 ще го видите се отвънка. Няма да го наричам зелено чудовище, защото това е зелена красавица. Тоест, има възможност върху тази зелена красавица да работиме, да усъвършенстваме, да става все по-хубаво и по-добра. Но това не е силата. С нас е и конструктора, и производители, и неговия екип.
малко екипи могат да работят директно с производители. Екипът ще е сплав от млади и талантливи, опитни и доказани състезатели. Както виждате, между вас има една плеяда състезатели български, както много млади от картинг, от пистовия шампион, от шампиона на България, и ще имате възможност да се положите при друг един шампион, много млад, Кришата, който ще ви вози на пистата. Шампиона на картинга е тук, Павел Ефелов. Все се надявам някои от всичките тия хора, които присъстват, собственика на пистата, в МОА, Луиза Мивоцонов, и той е тук. С една дума може да заложим на много хора и да очакваме добри резултати, благодарение на ентусиазма си и късмета на начинаещия. И искрено вярвам, че с нас ще бъдат и всички вие. Какво е доказано? Цитирам един от вас, имам предвид журналистите. Нация, която може да произведе автомобил, може да произведе всичко. Е, русинският грях дал основание на българите да вярваме, че и ние можем всичко. Очакваме вашите въпроси, на някои от тях ще отговорим с удоволствие, защото знам, че ще има неудобни, които